Здравейте, но знам, че прекъсва телефона малко, че няма интернет тук. Не знам дали има, но това прекъсва, т.е. последните секунди. 3 секунди. И не, нашите не може да си довършат гола. Гледай го! Гледай! Защо? Можем да вкараме с глава какво? Миналата година ги вкарвахме доста добре, а сега не можем никак. На индивидска работа сме. Ние сме на индивидска работа, гледай. Сега обаче имаме само една, която има индивидска глава. Това ми е състава. Много слаб вратар, но ще го каза за силен, че нямам друга карта, която да си купя вратар, че другия ми беше по-слаб от тоя. Само не си харесвайте някой, че те съм ги купувал. Освен дядо, че знам Белингъм. Сега да видим плика, какво ще ме спомне. Какъв е индивид, знам. Аржентина, Бундеслига, този. Сега ще го имам. Стига, бе. Само глупости ми дават. Глупости на траклета. Гледайте. Гледайте глупости на траклета. Глупости на траклета ви казвам. Какво е това? Стига. Тая игра нещо си прави базик с мен. Някакви базици си прави. Тая игра не ми дава някакси. Сега тук. Камавинга. Нищо. Добре. Не знам, аз си го имах, но не искам да го аз. Не. Само Камавинга ли сестра? Учител трябва да се взимам. Не се взимам. Това кефи вече. Началена звезда. Това е някоя измислоти на работа, бе, хора. Цял да не стане друга